много слънчев е днешния почивен ден. Ето и какви температури ни очакват малко по-късно. Отново над 20 градуса в цялата страна, на места и до около 25-26 ще достигне в съботния следобед. Вятърът днес е слаб от юг, само брега на морето е доумерен. Вече свикнахме с утрешните мъгли, ще ги има и утре. На отделни места в низините и котловините. Температурите в неделното утро ще са между 7 и 12 градуса в по-голямата част от страната. А октомври и утре ще ни подари още един много слънчев ден с приятни следобедни температури, като дори ще бъдат по-високи от днешните. В Русе и в Пловдив се очакват 28 градуса, а в София ще около 25. Подходящо ще е времето и утре за есенна разходка в планината. Ще бъде предимно слънчево с слаб по-висок до умерен вятър от югозапад. Температурите в курортите ще достигат до около 19-20, на места и 22 градуса. И далеч от слънчевото време на Балканите, два цикла над британските острови и над Европейска Русия ще определят облачното и дъждовно време над северната половина от континента. Дъжд ще вали също така и в Западна Франция и северозападните райони на Пиренейския полуостров. Над останалата континента ще бъде предимно слънчево. У нас през следващата седмица температурите ще останат високи над 20 градуса, а през повечето дни ще бъде и предимно слънчево. Добрите условия за туризъм ще се задържат в планините през цялата седмица и там ще бъде слънчево и сравнително топло. В равнината част от страната обаче няма да успеем да избягаме от сутрешните мъгли. Такава е прогнозата за времето. Желая ви приятен следобед!